Добре дошли на нашия вебинар днес в петък 13, една щастлива дата. Имаше известно затишие в нашите вебинари, но това се дължеше на усилената ни работа по новата версия. И сега в този вебинар и в някои от следващите ще ви покажа някои нови неща, които сме направили. Между другото, днес изпратихме съобщение с бета версия на новия Design Expert 3, която може да изтеглите и да изпробвате. Днес ще ви покажа как се изчисляват безградови плочи на продънване с новия модул Punching Expert съгласно изискванията на Еврокод. Решили сме от тук нататък да променим малко начина, по който се провеждат вебинарите. Като време траене ще бъдат по-кратки, като на всеки вебинар ще показват по-малки като обем задачи, примерно само отделен модул или само отделна задача, отделен вид елемент, но пък ще има възможност да се обяснява по-подробно и да се коментира по-подробно как точно се работи и което мисля, че ще бъде по-полезно и за вас като участници. Сега, преди да ви покажа как всъщност работи програмата, искам да направим кратък обзор на изискванията на Еврокод относно изчисляването на продънване. За разлика от нашите норми, изчисляването за продънване по Еврокод е доста усложнено. Има доста изисквания, доста особености. В определени случаи не е съвсем точно казано как се процедира. За тази цел обаче могат да се ползват допълнителни източници, литература, някои по-стари версии на Еврокод имат също полезна информация, която в сегашната версия е отпаднала, която също може да се ползва. Също чуждия опит. И на базата на всичко това, аз мисля, че сме успели да направим едно уникално приложение, което да бъде подходящо за практическа работа и да обхваща най-различни случаи, които биха могли да се срещнат в реалните проекти. Искам да ви кажа така, че в световен мащаб повечето програми са направени съвсем за стандартни случаи. Провърбна колонка, средна, крайна, ъглова, кръгла колонка и евентуално крайна шайба и ръб на ядро, и това общо взето изчерпва възможностите за геометрия, докато при нас по математически път ние сме успели да построиме едно решение, което разглежда задачата в общо положение и на практика обхваща огромно разнообразие от възможности. Така, нека да отидем малко на инструкцията за ползване, както и повечето от останалите ни ръководства. Тук има една доста подробна теоретична част, която е пряко свързана с Еврокод и обяснява как стоят нещата там и съответно как пък Еврокод е приложен конкретно в програмните продукти. Така, и какви на практика са изискванията? Нека да започнем първо с критичния периметр. Значи Еврокод изисква да бъдат проверени напреженията по определен критичен периметр, който се намира на разстояние А от ръба на колоната, като за безгредови етажни плочи А се приема равно на 2 пъти D. D е полезната височина на сечението от центъра на тежестта на опънатата тренировка до натиснатия ръб на бетона. Изискванията са критичния периметр да има ето такава форма с заобляния в краищата, като при по-сложни сечения той трябва да се очертае така, че да има формата на изпъкнал многоъгълник и ето как би изглеждал за правоъгълно, кръгло,
Г-образно, Т-образно, дори тук сме направили едно Z-образно сечение. Така, това ще го пропусна, ще се върна след малко на него. Когато в близост до колоната, сега тези картинки тук са за очевидно за средна колона. Обаче, когато в близост до колоната преминава ръб на плочата, съответно колоната е ръбова или ъгъла, трябва да се отчете влиянието на ръба на плочата. Той може да влияе по два начина. Единият начин е просто отрязва критичния периметр, значи той просто завършва в ръба на плочата. Когато колоната е крайна, по този начин, когато е ъглова, по този начин може съответно ръба да не преминава точно през края на колоната. Другия начин, по който периметъра влияе, е следния. Ако примерно прекараме перпендикулярна линия по най-късия път от периметъра до ръба и по този начин се получава по-малка дължина, отколкото ако продължиме периметъра по стандартния път, ние сме длъжни да проверим по-късия периметър, т.е. възможно е тук плочата да се отцепи по линия, която преминава от периметъра по най-краткия път до ръба на плочата, вместо да продължи по този по-дълъг път, където съответно съпротивлението е по-голямо. В резултат на което дори и когато периметъра не пресича колоната, неговото влияние също се отчита, като всъщност той вместо да бъде отрязан, той се придърпва в посока към плочата. Ето как изглежда това за тази ъглова колона, значи тук от тази страна е отрязан, но тук се налага да бъде придърпан. Ето как изглежда това за ръбовата колона от едната страна. А тук за ъгловата пък плочата изобщо не пресича периметъра, но тази дължина плюс тази дължина са по-кратки, отколкото алтернативния път, когато периметъра трябва да заобиколи колоната от задната страна. И в този случай периметърът би трябвало да се оформи ето по този начин. Сега, как е решена задачата в нашата програма? Първо, нашата програма е направена така, че да може да се въвеждат колони с произволна форма. Значи, както разбира се, правоъгълни, кръгли, Г-образни, Т-образни, двойно Т-образни, П или С-образни сечения, така и изобщо със съвсем свободна форма. Може да има примерно ъглови колони, които са неортогонални, примерно така и така. Като програмата разглежда колоната като полигон от точки с координати X и Y. Така, как при това положение се извършва построяването на този критичен периметър? Ето тук е дадено кратко описание на общия алгоритъм, който ние сме разработили, който върши работа при колони с произволна форма, спазвайки горе описаните принципи. Значи взимаме първоначално контура на колоната, след което построяваме изпъкнала обвивка, полигон, който е изпъкнал, т.е. няма ето такива плъвнати ъгли. А колкото и да е сложна колоната, има един универсален алгоритъм за построяване на изпъкнал полигон около група от точки, който ние ползваме. След това този изпъкнал полигон бива отместен навънка на разстояние А, казахме за безградова плоча, А е 2 пъти D, и се получава нещо ето такова. Това е еквивалентно с едно в AutoCAD да направите операцията Offset. След това, съответно, тук виждаме, че ето тази част от полигона, тук излиза извън плочата и полигона го отрязваме по ръба на плочата. И се получава ето това. След това правиме проверка дали от полигона по най-краткия път, пускайки линии, би се получил периметър,
с по-малка дължина от оригиналния. Т.е. ако този път е по-малък от този, взимаме този път, ето както е показано тук, аналогични от тази страна. И се получава вече нещо ето такова. След това виждаме кои точки са вътрешни и кои точки са ръбови. Значи ето тази черната точка, в случая единствената вътрешна, а тези три точки лежат на ръба. И прилагаме закръгляване по контура във всички ъгли, които са вътрешни точки. Значи в случая само тази. И крайният резултат е ето този периметр. За целите на изчисляване на протънване, в общия случай е необходимо да пазим и дължината на периметъра и площта. Тъй като при фундаментни плочи площта е необходима, за да бъде извадена почвената реакция от фундамента, от продъмващата сила, която остава в рамките на площта на критичния периметър. Тоест пазят се всички тези точки. Дължината на периметъра е само тази червена линия, а площта на периметъра е заштрихованата с червена площ, включително и площта на колоната, разбира се. Тоест цялото ето това нещо. И по този начин програмата процедира при всички видове колони по еднакъв начин. Възможно е понякога, въпреки че сте въвели ръб на плоча, той да е достатъчно далеч, така че да не оказва влияние. Примерно, ако ръба на плочата беше ето тук, някъде, той няма да повлияе по никакъв начин, само този ръб ще да оказва влияние. В този случай не е добре да въвеждате плочата като, примерно като за ъглова колона, може да въведете само единия ръб. Така. При изчисляване на продънване е необходимо да се отчита и влиянието на отворите. Влиянието на отворите се отчита, като се построи една ето такава зона на влияние, която започва от центъра на колоната и завършва в краищата на отвора и има ето такава триъгълна форма. И фактически ето тази дължина, която попада вътре, малко ще увелича, която попада вътре в тази зона на влияние, трябва да се извади от дължината на критичния периметър. Има едно допълнително изискване. Ако колоната е обърната с късата страна в посока към колоната, както ето тази, тогава по-късата страна се взима не с реалната дължина, а с корен от LX по LY. Тоест взима се малко повече, както е в случая. В случая този отвор е обърнат с дългата страна от към колоната, този пак е с късата, този пак с дългата. Критерий за програмата е ъгъла спрямо център на отвора и център на колоната. В случая, ако ъгъл е по-голям от 45 градуса, се гледа хоризонталната страна. Ако ъгъл е по-малко 45 градуса, както тези две колони, се гледа вертикалната страна. По принцип, програмата не прекъсва контура в тези места, а по-скоро тези дължини изважда допълнително, т.е. смята цялата дължина, след което вади тази и тази. Така, след това трябва да се изчислят геометричните характеристики на периметъра. В Еврокод са дадени прости геометрични формули, които вършат работа за правъгълна и кръгла колона с отчитане на тези закръгления. Те лесно могат да бъдат изведени. В общия случай, обаче, ето този критичен периметър, построен по този начин, се пази също като полигон от точки, дори и тук, където има закръгление. Всъщност това са много точки, разположени близко една до друга. Така че
с едно добро приближение към крива, но всъщност представляват поредица от много къси прави отсечки. И за този случай, за полигон от точки, има прости формули за намиране на характеристиките на тази фигура. Дължината е сума от дължините на отделните участъци, където x и y са координатите на всяка точка от полигона. Площта се изчислява по ето тази формула, това е известната формула на трапците. Трябва да се изчисли и пластичния съпротивителен момент. Това е съпротивителен момент не на площта, а на самата линия. В Еврокод е дадена една обща формула, че той е интеграл от модул по разстоянието, от разстоянието до центъра, примерно разстоянието по X или по Y, по дължината, интеграл от модул от разстоянието по DL, по елементарната дължина. Това във вид на координати от отсечки представлява вече интеграла става сума, има една втора отпред. Това е съответно формулата за дължината. Една втора е защото е сумата от двете координати, средното, това плюс това върху 2. И съответно тази формула се прилага спрямо точка XC и YC, която е центъра на тежестта на ето тази крива линия. Пак казвам, не на площа, а на самата линия. Прието е разпределението на напреженията да изглежда ето по този начин в пластичен стадий. Така. И с помощта на ето този съпротивителен момент отчитаме влиянието на огъващите моменти. Сега има две възможности. Едната възможност е, ако сме приели колоната само като точкова опора, ставно свързана с плочата, без да се прехвърлят моменти, може да използваме стандартни коефициенти за неравномерност бета. С този коефициент просто се увеличава продънващата сила. Тук са дадени в ръководството тези стойности, малко по-нагоре, там където трябва да бъдат въведени. За вътрешна колона стандартната стойност е бета 1,15, за ръбова 1,40, за ръбова 1,50. Дори и когато сме моделирали колоната като ставно свързана с плочата, сме длъжни ние да отчетеме неравномерното разпределение на напреженията с тези опростени коефициенти. Когато обаче сме моделирали запъване между колоната и плочата, т.е. някакъв момент се предава от плочата на колоната и обратно, може да вземем стойността на този момент и да отчетеме неговото влияние чрез увеличаване на продънващата сила с този коефициент бета, изчислен по тази формула 1 плюс k, момента върху продънващата сила, по дължината на периметъра върху този пластичен съпротивителен момент. В Еврокод формулата е дадена само за нецентричен натиск с един ексцентричитет, поне в този общ вид. Така, този момент представлява следното. Ако това са моментите в плочата над колоната, взима се не целият момент, а се взима само разликата, т.е. ето това парче, което всъщност е равно на това парче от сума моменти във възела, което е неуравновесения момент, който се предава между плочата и колоната. Коефициентът K, ето този, как се отчита от ето тази табличка. Така, в случая на двоен ецентричен натиск, който е общия случай, в Еврокод са дадени две опростени формули. Едната са за кръгла колона. В смисъл за кръгла колона проблема е решен лесно, тъй като в която и посока да бъде завъртян момента, може просто да се изчисли общия резултантен момент от корен квадрат на tmx на квадрат плюс my на квадрат и да се приведе към равнинно натварване. При правъгълна колона има дадена една опростена формула, единица плюс 1,8 по корен от y върху by на квадрат плюс
е z върху bz на квадрат. В общия случай в еврокода от основния текст и в нашето национално приложение няма дадени формули. Това не значи, че не може да се ползват. В случая най-подходящо решение е дадено в националното приложение за Германия, където е препоръчено да се работи по ето тази формула, когато става въпрос за колона с по-сложни размери в общо положение, натварена с два огъващи момента, т.е. прилага се с корен квадратен ексцентрицитета по X и по Y. Може да се види, че от тази формула, като се заместят за правоъгълна колона съответните коефициенти, ще се получи общо взето приблизителната формула, която е дадена в Еврокод, тук с 1,8 отпред. Така. И по този начин, общо взето, с това всъщност се изчерпват така геометричните характеристики на периметъра и имайки вече тази информация, може да се премине към конкретните проверки. Те са няколко. Сега тук е дадено първо проверка в ръба на колоната, макар че когато се смята на ръка, всъщност може първо да се проверят напреженията в основния периметър. Аз ще започна с тях. Значи по този периметър, който до сега коментирахме, ето тук, проверяваме срязването на плочата. Като първо проверяваме дали напреженията по този периметър V и D не са по-малки от VLDC, което е носимоспособността на бетона без напречна армировка. Това се изчислява по тази формула. Ето го въпросното бета по поддържащата сила върху дължината на периметъра и полезната величина на сечението. VLDC се изчислява по тази формула. Това е един коефициент. Тук са дадени всички коефициенти как се изчисляват. ρL е процента на армиране с надлъжна open армировка. В програмата може да въведете площта на армировката и съответно по този начин се изчислява този коефициент на армиране. Той се приема не по-голям от 0,02. Независимо колко армировка сме сложили реално, може да вземе не повече от тази стойност. Така, ако имаме фундамент, проверката е подобна, само че вместо V и D използваме намалената стойност V и D редуцирано, или както ние сме го кръстили в програмата ефективно, от което се изважда стойността на обратното почвено натварване, почвената реакция по площта, която остава в рамките на критичния периметър. Така, другата особеност при фундаменти, за разлика от етажни плочи, е, че критичният периметър трябва да се изследва не точно за 2 пъти D, а за разстояние от ръба на колоната от D до 2 пъти D, като когато е по-близо от 2 пъти D, стойността на VLDC, или в случая VLD, се коригира с този коефициент 2 пъти D върху А, където А е въпросното разстояние до критичния периметър, а 2 пъти D си е 2 пъти D. Ето тук това е изкоментирано. Така, съответно израза за бета, тук участва вече редуцираната стойност на поддържащата сила. Когато имаме двоен ексцентрицитет, абсолютно аналогично, като на горната формула с корен квадратен, като пак участва редуцираната стойност на поддържащата сила. Така, ако тази проверка излиза, нещата общо взето приключват. Ако проверката не излиза, трябва да поставим напречна армировка.
Сега, при това положение трябва да се провери и напреженията по ръба на колоната, т.е. пак същото θ по поддържащата сила върху U0, което е дължината на критичния периметър по ръба на колоната по D. Трябва да бъде по-малко от тази максимална стойност. Общо взето, ако тази проверка не излиза, трябва да или да увеличим дебелината на плочата, или евентуално да увеличим размерите на колоната, което може и да не помогне много в някои случаи, или може би якостта на бетона на плочата. Така, този периметър на нулево, това всъщност е ето тази дължина тук с червено, макар че за крайна колона има допълнителни изисквания. По-скоро за вътрешна колона ето тази дължина. Сега в код е записано, че просто че се мери по ръба на колоната, но така опита с сравняванията с други видове софтуер, така и както и в някои ръководства, всъщност се препоръчва да се следва логичен методика, т.е. този периметър да бъде успореден на този периметър. Тук очевидно пукнатината би се опитала да мине по най-късия път, т.е. поддържайки се тази колона непосредствено в периметър до колоната, в смисъл тази плоча, пукната би минала по възможно най-краткия път. Така се получава и възможно най-малка дължина на периметъра. Така, когато колоната е близо до ръб на плоча, значи за вътрешна колона е тази дължина. Когато е близо до ръб или ъгъл на плоча, има някакви ограничения, не повече от C2 плюс 3 пъти D, където C2 е размера на колоната. В посока, ако тук е ръба, в посока успоредно на ръба и така нататък, и така нататък. Тези ограничения също са въведени в програмата, като ние определяме какъв е вида на плочата, т.е. ние избираме дали е вътрешна, ръбова или ъглова колона. Така, ако ние избереме, примерно, че е ъглова, но този ъгъл е много далече и реално не оказва влияние в критичния периметър, не би трябвало да избираме това нещо, т.е. трябва да изберем вътрешна колона. Като един критерий, ако ръба е на разстояние повече от 6 пъти D, може това да не го отчитаме, то невероятно няма да има влияние. Това е аналогично на отворите, които също ако са на разстояние повече от 6 пъти D, тяхното влияние вече не се отчита. Така. Сега, самата напръчна армировка, нейната неспособност се изчислява по тази формула. Отчита се и съдействие от страна на самия бетон, т.е. тук взимаме 0,75 пъти от тази носимоспособност, която сме изчислили преди малко, VFTC плюс 1,5, D върху SR. SR е радиално разстояние между стремената, по ASW, по ефективната якост на бетона, на армировката, извинявайте, по единица върху дължината на периметъра, полезната височина и синус от алфа. Алфа е ъгъл на наклона на напречната армировка. Сега, на сегашния етап, програмата е разработена така, че да работи с вертикални стремена и съответно алфа е единица, синус от алфа. Алфа е 90 градуса, синус от алфа е единица. Така, ако тази формула се приравни на напрежението от вертикалната сила V и D, може директно да се получи необходимата напречна армировка. Това е напречната армировка, която трябва да се разположи около колоната в един периметър. Сега, Еврокод обаче казва така. Трябва да разположим няколко такива периметъра около колоната, концентрично,
като всеки един има ето тази площ. Тези периметри трябва да почват от разстояние, което е не по-голямо от 0,5D, след което да се разположат през стъпка от 0,75 пъти D, до момента, до който не достигнат разстояние по-малко или равно от 1,5 пъти D от контролния периметър U-Alt. Какво представлява този контролен периметър? Това е онзи периметър, при който излиза проверката за носимоспособност само на бетона, без напречна армировка. От тази проверка ние трябва да намерим всъщност какво е разстоянието от ръба на колоната до този периметър, т.е. ние трябва да определим къде той би трябвало да се намира, за да бъде изпълнена тази проверка. И като определиме къде той се намира, вече може да преценим колко такива концентрични периметъра от армировка трябва да поставиме около колоната. Има изискване и за тангенциалното, значи това разстояние SR се нарича радиално, това разстояние в тази посока се нарича тангенциално ST. При самия критичен периметър то трябва да бъде не по-голямо от 1,5 пъти D, а извън него трябва да бъде не по-голямо от 2 пъти D, т.е. малко повече се допуска, когато излезем от критичния периметър. Така, и как се конструира тази армировка? Сега има по принцип много най-различни начини за конструиране. Като цяло формулата може да се поеме с кубирици, може тези стремена да се оформят като затворени стремена в вид на някакви скрити гради, които конзолно така да се надават от плочата. Може да се оформи в вид на, има стандартни дюбели, които са или завити, или заварени за шини с глави, които се съответно продават. Те са доста скъпи, до цяло дори и за чужбина. Доста често срещана практика в други държави е стремената да се оформят във вид на ето такива единични стремена. Между другото, в този случай се получава най-икономично армиране като количество армировка. Другото, което е, когато стремената са така равномерно разпределени около колоната, критичният периметър, контролният периметър по-скоро, ето този външния, може да се построи като непрекъснат. Ако стремената примерно са разположени само във вид на, да речем, две пресичащи се скрити гради, той трябва да бъде накъсан в рамките на някакви ефективни ширини около напречната армировка. Примерно ако тук нямаше и тук нямаше армировка, само тук и тук, този периметър ще добие някаква такава форма от 4 отделни парчета, т.е. има нужда от по-голям периметър около колоната, защото неговата ефективна дължина ще бъде по-малка. Т.е. наистина при този вариант се получава по-икономично армиране. Има и още едно предимство, въпреки че има на пръв поглед доста така парченца за редене, всъщност технологично това е процес, който не седи на критичния път на другите процеси. Тези стремена трябва да обхванат изцяло надлъжната армировка, т.е. да минат върху горната и да се подпъхнат под долната. Това става сравнително лесно, като обикновено това става след като вече е сложена надлъжната армировка. Основно тогава се слагат и тези дюбели, но те просто се пускат отгоре. Доказахме, че са скъпи. След като е сложена надлъжната армировка, просто някой върви с един наръч стремена след
основни термировчици и допълнително ги подреждат тези стременца, без да си пречат един на друг. Имаме така обекти проектирани по тази технология, не само в България. Общо взето наблюдението е, че справят се сравнително доста лесно с монтажа на тези стремена. Сега например в английското ръководство и по British Standard тази кука изглежда така. В нашето ръководство към камерата Keep е дадено по този начин, както обикновено в България оформяме стремената по 45 градуса, така може би е малко по-лесно за нанизване. В някои случаи в програмата са предвидени и двете възможности, т.е. може да се въведе ъгъла на куките като настройка. Ако предпочитате да използвате друг начин на армиране, разбира се, тази картинка може да отиде в AutoCAD, т.е. може да използвате винаги резултатите от изчисленията и да подредите стремената и по някакъв друг начин. Също това за сега, разбира се, е само първата версия на този модул, версия 3, след това ще има версия 3.1, 3.2, 3.3 и както и до сега беше стандартната практика в нашите програми, във всяка нова версия да добавяме по някакъв нов елемент или някакви нови възможности. Когато имате шайби и ядра, също това нещо по принцип отпадна от последната редакция на Еврокод, но в почти всички ръководства и програми продължава да стои, включително и в нашото. Когато имате краища на шайби или на ядра, тъй като има концентрация на силата в ръба на шайбата, е препоръчително да се провери само условна колона с ограничени размери, дадени не по-големи от тези числа, ширината на шайбата или 5,6D минус ширината и съответно ръба на ядрото трябва да се провери с условна колона ето такава. Ето тук е дадена също кратка формулка, значи въвеждаме си ето такава колона като ръбова с тези размери, а пък поддържащата сила може да получим от имайки вертикалното натварване и огъващия момент в шайбата, може да ги разложим на две сили в двете колонки по тази съвсем проста формулка. И сега стига толкова теория. Първо нека да видим имате ли въпроси до тук, след което всъщност ще разцъкаме самата програма и ще видим как реално се въвежда. Теорията изглежда много сложна, методите изглеждат, които се ползват са също сложни, особено за програмиране, но пък програмата сме направили така, че да бъде изключително проста за работа. Имате ли въпроси? Ако имате въпроси, може да ги пишете в кутийката Questions. Ами, добре, аз предполагам, че всички очаквате да видите самата програма. Така, има ли откъде да свалим файла Punching Expert PDF? Да, аз веднага ще говоря на този въпрос. Всичко е качено в интернет вече, макар и в вид на бета версия. Отивате на нашия сайт, продукти, Design Expert. Тук вече има направена страничка за модула Punching Expert. Ето тук може да свалите
Punching Expert PDF. Даже ако искате, може да си поръчате този модул. Вече като накрая ще кажа всъщност какви са условията за поръчка. Така, още един въпрос. Кубилците отпадат ли като вариант? Значи, по принцип Еврокод допуска армиране с кубилици. Сега в интерес на истината се получава доста тежко по Еврокод. Това е единият проблем. И като че ли остават по-подходящи при по-дебели плочи, например дори при фундаментни плочи, където може да се оформи една кошница около колоната, така сравнително стабилна. И другия проблем, който е при етажните плочи, е, че правата част на кубилиците над колоната нагъчкана заедно с усилителите над колоната, обикновено се получават доста близко тези армировки една до друга и в практически случаи се получава доста притеснително от гледна точка на доброто бетониране, доброто уплътняване и така нататък, но това са вече други проблеми. За сега не сме предвидели армиране с кубилици, но не пречи в следващите варианти да добавим и други възможности за разполагане и конфигуриране на напречната армировка с кубилици, с скрити гради, с дюбели, макар че искам да ви кажа, че в случая с дюбели има всеки производител общо взето има приложение, макар и по-опростено като геометрични възможности. Така може да се използва, тъй като е направено с техните продукти и техните материали. Така, има ли случаи при, например, града по плитка при вътрешна колона да не излезе продънването и как се проверява? Значи, ако имаме толкова ниска града, че се опасяваме да се поддъни плочата, сега няма по принцип в Еврокод описана такава конкретна процедура, но моето мнение е такова. Единият вариант е да се вземе плочата с продънваща сила, от която да се извади напъчната сила, влизаща през гредата, т.е. отляво и отдясно на колоната, и да се провери плочата за продънване с тази сила, като с нормалната дебелина на плочата, все едно от тук нататък гредата няма. Това е, разбира се, също малко повече в полза на сигурността, но така е добър вариант. Може да има и случаи, когато една много дълбока или дори по-нормална града свършва някъде в плочата, просто стъчи хоризонтално до някъде, в чийто ръб също може да възникне продънване. В смисъл аналогично, подобно на крайна шайба, и също би могло да се провери в този случай, ако имаме такива опасения. Така, когато говорим за шайби, моментът в тялото на шайбата ли се отчита за продънването или неуравновесения момент в двете сечения над и под плочата. Значи това е неуравновесения момент. А не в тялото на шайбата, той е акумулиран вече по височина и е доста по-голям, отколкото. Това е пак момента, който плочата предава на шайбата. Аналогично на картинката по-горе. Така, нека да отидем сега при програмата. Аз ще стартирам наново. Нещо, което съм отворил нещо.
Така, натискаме иконката, тя се появява в същата папка, в която останалите модули на Design Expert. На десктопа, в момента има много неща отворени. Ето тук на десктопа, Punching Expert. Сега, както ви казах, програмката е съвсем опростена като интерфейс и като начин на работа. Първо тук си избираме материали. Бетон за плочата, стомана за напречна армировка. Двойната армировка участва само като площ, там коса на стоманата не играе в тази проверка. След това трябва да въведем геометрията на колоната. От тук, от тези бутони, може да изберем форма на сечението, стандартно, L-образно, C-образно, T, двойно T, кръгло, произволно като някакъв полигон от точки. Може да го въвеждаме като координати, може с тази команда да го очертаеме. Разбира се, има орто. Нали? Аз малко ще увелича картинката. Ето, примерно, айде да видим по-така подходящ полигон. Ето. Може и да вземем готов контур от кофражния план. Тази възможност има и в модула за колони. Натискаме избери контур от Virtual CAD. Отиваме в кофражния план и си харесваме някаква колона, примерно ето тази. Може да бъде с по-сложна геометрия и нейната геометрия автоматично попива вътре в програмата. Най-често това, което правим, идваме тук, попълваме размерите на колоната, натискаме въведи и вече колоната се появява на екрана. Въпреки тези сложни построения, които се правят, програмата работи много бързо и всъщност още докато въвеждаме тук данните, ние виждаме на картинката какво се случва заедно с резултатите и армировката. Разбира се, в началото може да изключим резултатите. Ето тези бутони се изключват резултатите и слоя с армировка и остават само входните данни, ако примерно нещо ни пречат. Така. След това от тук може да изберем контура на плочата. Първо избираме вида на задачата. Вътрешна колона, т.е. контура няма, той е някъде много далече. И, например, ръбова колона с ръб отгоре, ръб отляво, ъглова колона, вътрешен ъгъл на плочата. Или може да имаме ето такъв случай, когато да очертаем ние, даже ще изключи ортото, контура на плочата, това, което е най-често срещано при българските обекти е парцела да е ужасно крив, както и архитектурната конфигурация на сградата и оттам и нашите плочи да са с някакви съвсем неортогонални форми. В този случай може да въведем контура по точки в съвсем така произволно направление. И както виждате, в момента в който въведа нещо, програмата автоматично построява начина, по който ще изглежда този периметър. Има възможност, ето тук, да управлявам този чертеж, подобно на един динамичен блок в AutoCAD, да си местя този точки с някакви конкретни координати. Ето вижте при по-сложен случай как се получава този периметър. Първо той е тръгнал от правоъгълен, после бива отрязан по ръба и после се получава ето това спускане на тези по-къси участъци, по които може да настъпи това разрушение към контура на плочата. Може също да, имайки стандартния случай, може да отместите ръба на някакво разстояние, местейки самата управляваща точка или с тези клавиши. Ето вижте, ръба до един момент оказва влияние. След като вече това разстояние от тук до тук стане по-голямо от алтернативния път отвътре,
вече се взима по-късия път, който е от вътрешната страна. Това програмата си го прави в реално време. Ето интересно и при глъбната контура. Ето как, когато плочата е на достатъчно малко разстояние, пак програмата търси най-късия път, при който би се получил най-малък периметър. Ето и една кръгла колона. Пак дори да не пресича, тук може да окаже влияние върху контура. Ето примерно при произволна геометрия, ще очертая пак, как се построява този периметър. И сега, ако имаме също отвори, може да ги введем като координати. Ето тук, примерно, дори ако имаме един реален важен план, може да си измериме 37,5 на 130. LX, LY, 50 на 60. Така. И ето програмата построява, изчертава този отвор и веднага построява неговото влияние и отрязва ето тази част от периметъра, която попада вътре, каквато и да е формата на колоната. Ето примерно една Г-образна колона. Винаги това нещо се прави по този начин. Тук с тази точка също може да местим отвора. И веднага се извършват тези геометрични построения като един параметричен чертеж, като един динамичен блок с много сложни параметри. За по-лесно въвеждане, по подразбиране, сега една колона е Г-образна се въвежда ето така, но ако искаме примерно този пояс да е надолу, може да я обръщаме примерно по Y или по X огледално, а може в общия случай и тази колона да бъде просто завъртяна под някакъв ъгъл спрямо околовражния план. Т.е. програмата е предвидена така, че за да могат да се въвеждат всякакви дори неортогонални конструкции при проектирани в българските условия. Като разбира се, ще има и възможност реално начертан околовражен план в PSCAD, просто да бъде маркирана произволно избрана колона и автоматично да бъде изпратена заедно с контура на плочата в този модул, така както в момента има връзка между PSCAD и останалите модули на Design Expert. Така, тук си въвеждаме дебелината на плочата, примерно 25. Полезната височина може да изчислим автоматично. Ето тук в настройките може да си вкараме настройки за бетонно покритие, диаметър на надлъжните пръти, диаметър на стремената и разни други неща. Ето пак може да го преизчислиме. Това по принцип, тази полезна височина е средната полезна височина. Ето тук до средата между горната и долната армировка, т.е. средното на едната и другата. Така, когато имаме етажна плоча, разстоянието до критичния периметър е А равно на 2 пъти D, то е фиксирано. Тук може да въведем надлъжната армировка като сантиметри квадратни на метър и това е армировката, която важи трябва да обхваща целия критичен периметър. Ако евентуално имаме някакви по-гъсти ивици, общо взето, примерно тук повече, пък в съседство по-малко, тогава трябва да редуцираме. Т.е. това не е максималната стойност, по-скоро трябва да е някаква средна стойност над зоната на критичния периметър, да речем 12 см квадратни. Тук въвеждаме продънващата сила, именно 400. Сега, тук избираме
този коефициент бета. Сега ще ви покажа. Ако примерно изберем колоната да е ръбова, този бета автоматично се смени на 1,40, при ъглова се смени на 1,50. Разбира се, стана ужасно. Мога да го преместя това тук. Тази сила е голяма с тази колона. Ако това е при положение, че искаме да отчитаме стандартна стойност на бета, ако сме отчели с модел запъването на плочата с колоната, може да изключим бета и тук да въведем mx и my. Примерно 150. Така, тук от дясно веднага може да видим резултатите. Ето в случая за това натоварване, програмата изчислила бета, че е 1,73 по тези формули, които коментирахме преди малко. Така, и общо взето, това е за етажна плоча, което трябва да се направи. Ето как изглежда армировката, ако увеличим малко силата. Построява се този контролен периметър. Ето ги тези концентрични периметри с напръчна армировка. Ето ги тези стременца, показани съответно като разстояние от колоната. Тук отгоре са отбелязани тези периметри. Тук пак мога да изключа армировката, да гледам само резултати, изчисления или да оставя чертежче само с армировката. Ето пък се върнем на правоъгълна колона. Ето ги с резултатите. Сега стремена се поставят и в зоната на влияние на отворите, значи тук не трябва да се пропускат, но те са допълнителни, т.е. площта на армировката трябва да излиза от ето тези стремена, които са в рамките на останалата част от плочата. Тези се поставят, не се броят, когато се проверява общата площ. Така. И сега вече да погледнем какво става с резултатите, когато има армировка. Бета 1,15, да, защото ние го въвеждаме точно толкова. Проверка по ръба на колоната, U0 е дадено. Ето е тази проверка. VID по-малко от VLD Max. Проверката е удовлетворена. Проверка по основния критичен периметър, дължина на периметъра. Проверката VD е по-голяма от VLTC, което значи необходима е напръчна армировка. Ето е формулата за площта. Избрана армировка F6 през 28,6 и така нататък. Толкова площ, по-голяма от необходимата в случая. Разликата е толкова малка, че до третия знак са равни. Площ на един срез толкова. Има изискване за минимална армировка, която също се проверява. И ето проверка за контролния периметър, този външен периметър U-out, който е на разстояние 62,2 от ръба на колоната. Проверката е удовлетворена, т.е. тук е общо взето почти точно равенство. Положението на този периметър се търси по числен път, чрез итерационни алгоритми, защото в общия случай, когато имаме и плоча в произволно направление, това разстояние не може да се получи по точна формула. Може само за вътрешна колона с правилна форма, а в общо положение трябва да се търси чрез опитване, което е сложна задача, ако трябва да се прави на ръка, а дори на Excel. Докато с тази програма може да извършите изчисленията съвсем прецизно. И сега, като резултат от програмата, може да направите две неща. Едното е да генерирате изчислителна записка. Отивате на бутончето записка. И сега тук
По принцип във всички модули на Design Expert в новата версия може да си въведете данни за проекта, обект, подобект, задача, клиент, състави от дата. Въвеждането е трудно само първия път. Веднъж като почнете работа за обект, даден обект и ги въведете тези, когато отворите следващия елемент или следващата задача, може да натиснете зареди и да попълните тези данни, такива, които са били за предишния обект. Не за предишната задача от същия обект. След това натискате запис. Ако не сте записвали файла, тук трябва да го запишете, давате някакво име и се получава ето този резултат. Малко сме подобрили формата на записката, тук сложим тази заглавна табличка. Имате тук входните данни, данни за отвори, цялата тази схемичка с колоната, с критичните периметър отворите, ръба на плочите, разрезче. И тук подробно разписани всички проверки с формулите. Това общо взето може да се разпечата съвсем спокойно на две странички. Значи натискате десен бутон, Print Preview. И това нещо си го разпечатвате. Така. Може да си нагласите тук някакви граници, съответно, така че да ви се побере в листа максимално добре. Тук като го свивате, то намалява. Не знам дали на една страница се бере, става много малък текста. Ето така е най-добре и отивате на принтерчето и е принт. Тези записки може да ги отворите и в Word. Те се записват ето по този начин. Името на файла .html. Отидете в Word. Тук дадем Paste, остави. Така. Ето го. Това нещо, разбира се, малко се размества форматирането. Това Word да го прави. Така, но общо взето изглежда така, доста пригледно. Това случи, че нещо допълнително искате да си редактирате. Така, и друга възможност е, програмата ви дава възможност, тук може да изключим резултатите, да изпратите или резултатите, или примерно само схемичка с армировката в чертеж на AutoCAD. Отивате някъде, слагате си където искате чертежчето и получавате тази схемичка с разположението на армировката, като едно детайлче. Може да си го доукрасите, повече размерчета нещо трябва, което ще ви помогне бързо да оформите и чертежите с армировка. Така, общо взето стоят нещата с продърването по Еврокод и ние сме се постарали да направим програма, която в максимална степен да улесни целият този труден процес и да направи работата много бърза, лека и приятна, тъй като обема на проектантския труд е огромен, работата е тежка и всяко нещо, което би облегчило тази работа, е добре дошло. За последно ще кажа две думи, тъй като така сме обещали на доста колеги. Има известни промени в модула за единичен фундамент. Значи продънване може да смятате и в модула за единични фундаменти. Методиката и формулите са аналогични, даже при едни и същи входни данни се получават еднакви резултати.
за голямо наше очудване и радост. Но какво сме направили тук? Ето аз съм въвел един пример, тъй като това не е предмет на този вебинар, целият модул за продънване. Ще направя само коментар на модул за фундаменти, ще направя коментар само на продънването. Първо, при размеряването сме въвели два типа сечения. Сечения за убиващи моменти и сечения за напречни сили. Като по нашите норми тези сечения съвпадат, по Еврокод обаче сеченията за напречни сили са отместени на разстояние D от ръба на колоната, тъй като там ние трябва да извършим тази проверка за напречни сили, що се отнася за напречна сила като за градови елемент. Тук също е добавено това бутонче заради за общата информация, само така като едно отклонение. След това получаваме размеряване, ето проверката за напречна сила, ето проверката за продънване. Новото също е, че в новия модул за фундаменти също се визуализира този критичен периметр и може да видим как програмата го е приела. И тук другото е, че може също да въведем разстоянието до този критичен периметр 1,5D, 2 пъти D, 1,2 пъти D и така да следиме при какво положение се получава по-неблагоприятно като проверка. Обикновено това е при 1D, ето тук това нараства най-много. Ако имаме фундамент в PSCAD, това е най-вече при фундаментна плоча, въвеждаме си дебелината на плочата, въвеждаме полезната височина, отново армировката, продънващата сила, примерно 1200, тук вече е общата сила в колоната, въвеждаме почвената реакция, включваме си, разбира се, резултати. Тук най-вероятно няма да имаме отвор и получаваме проверката. Ето е тази редуцирана сила, значи въвели сме 1200, вадиме почвената реакция, остава 356, може би 1200 дори малко за тази колона. Това е нещо по-реалистично. Може би дори имаме по-големи колони. Сутерена, може да бъдем 35. И така всъщност да проверим и продънването в фундаментната плоча. И това, колеги, общо взето е всичко, което иска да ви покажа за продънването. Сега днеска, някъде преди обяд, сме публикували официално бета версията. Тя може да бъде изтеглена от нашия сайт, ето може да отидете на новини. Това съобщение е изпратено и като имейл. Тук има един документ New InDesign Expert Version 3, където може подробно да прочетете всички новости в последната версия. Има много нови моменти, както при размеряването, така и при изчертаването. Ще направим още няколко 2-3 семинара по тази тема. От тук може да изтеглите демо версия. Инсталирайте в отделна папка, за да си запазите и старата версия. И една специална изненада. Ако решите да закупите новата версия, достатъчно е да закупите само новия модул и получавате обновяване на целия пакет, като цената до края на март, когато ще бъде официалното излизане, ще бъде с 25% отстъпка. Ако имате флашка, ние ще ви заменим старата флашка с нова. Ако имате PSCAD, на новата флашка ще качим и Design Expert и PSCAD, разбира се.
като това е включено в цената, т.е. няма доплащане. Също така, подобно на версия 2, последващи версии 3.1, 3.2, 3.3 ще бъдат обновявани безплатно, т.е. това също е включено в тази цена. Ако всъщност се замислите, всъщност цената е изключително изгодна. И сега последно да погледнем, ако имате някакви въпроси, може да ги изкоментираме. Така, въпрос, по-скоро коментар. FI6 няма от стомана B500. Значи, по принцип има FI6 от стомана B500, просто стомана Перник мисля, че не го произвежда тук в България, но може да бъде внесено. Аз предполагам, че когато започне наистина масовото ползване на Еврокод, ще се появи бързо FI6 в складовете, дори и вносно, тъй като FI6 е изключително полезна армировка по Еврокод. Примерно за плочи с малки полета от порядъка на 2,53 метра, уребрена армировка FI6 от B500 се получава много добре като диаметър, а FI8 идва повече, включително и за стремена. Изобщо това е голяма липса, която задължително ще бъде запълнена на пазара, тъй като ще има голям вакуум, всеки иска да печели. Така, има ли връзка с PSCAT? Взема ли продънващата сила от там? Значи тази връзка ще излезе в следващата версия на PSCAT, разбира се, скорост от сега нататък. Като време PSCAT също ще бъде обновен, ще взима, разбира се, геометрията на колоната, геометрията на плочата, отворите и поддънващата сила от PSCAT. Тоест, подобно на другите модули, ако се кликне и се отвори от PSCAT, почти всичко ще бъде попълнено вътре в програмата. Така, добре е да се обръща колоната отгоре, за да не се бърка човек, че плочата е етажна. Между другото, ето това става с тази чавка. За да сметна фундамент на плоча, мога да включа фундамент и тогава програмата обръща картинката и прилича на фундамент на плоча. Така. Така, как стои въпросът при продърване на фундаменти и фундаментни плочи под шайби? PAT-Expert отчита ли неравномерно разпределение на почвената реакция? Сега, по принцип, PAT-Expert отчита неравномерното разпределение на почвената реакция, като в рамките на критичния периметър по принцип взима средната стойност на почвената реакция, в зависимост от това къде се намира съответно колоната, шайбата и така нататък. В този смисъл го отчита. Така, само за продънването ли е 150 лева? Да, това може да го погледнете в това известие, което сме изпратили. Подобно както сме правили други пъти, ако се вземе новия модул, се получава апгрейд и за останалите модули в тази цена. 150 лева може фактически направо да се поръча дори от продукти, дизайн експерт, пънчинг експерт, купи. 150 лева е без ДДС, крайната цена е 180 лева с ДДС. Това е описано в имейла. И съответно, ако пуснете поръчка за Punching Expert, ние ще ви изпратим новата версия 3. Включително и с Punching Expert и новите версии на останалите модули, които имате. Така.
Ако не сме с флашка с активационен код, по стария начин не работим, като изпратим двата кода и получим активационния. Да, по принцип новата версия ще се инсталира като ново приложение, т.е. то си има отделни кодове, които не зависят от кодовете на старото приложение. И заедно с старата версия ще работи един месец в демо режим, след което може да се активира абсолютно по същия начин, както и старата версия. Пращат се двата кода site emit и се получава нов код за активация. Така, няма повече въпроси. Благодаря ви, колеги, за вниманието. Имаше много голям интерес към този вебинар. Съвсем скоро очаквайте още няколко вебинара, където ще покажем какви нови неща има за размеряването на други елементи, най-вече за колони. И също нови неща при изчертаването на ангелски и стоманени конструкции. Също, ако имате някакви допълнителни въпроси, може да ни пишете по имейл, по телефон, а също може да дойдете на нашия сайт и да посетите новия ни форум, където има отворени вече категории. Може да задавате въпроси за отделните модули. Тук може да задавате и въпроси, свързани изобщо с проблеми по проектирането по EPOCode. Ако имате въпроси към текущия вебинар, в тази секция вебинари ние по принцип ще публикуваме известията за всеки вебинар, а като отговори може да коментирате неща, които са ви хрумнали допълнително и да се получи една дискусия, която да бъде така полезна. Благодаря ви още веднъж. Желавам ви приятна събота и неделя и до нови срещи.